беги, играя на ракетбал и тук заложихме всички 20, общо 80. И да видим основцените. Blue Team, Orange Team. Така. Не съм играл много, затова може да не съм добър. Мой тим е много смотан. Не може да играе, вкара при нас нещо топка и удари където не трябва. И там трябва да вкарам. Гола ребро на мен. Аз само трябва да вкарвам. Бос. Мой тим не... Аре бе. Добро, както и да е. Малко съм болен, забравих да кажа в началото на клипа. Го праша. Не давам на синята, не може. 60 секунди. Ще бъдем наравно. Ами вече не. Да изгледаме този път. Направих втори гол, аз съм правил голове. Бум! Аре, чуя още един. Ами, пак не можахте. Няма шанс да ме бият, никакъв. Ама никакъв, арба. Върни стара тайка. Пум! Отиваме там. Единия му, нашия стои АФК и неговия стои АФК. Няма шанс да биш. Оставям го. И виктори! Аз съм за кефа. А нашия играч да не печели, той нещо не направи. Опа! Сега се връщам. Тук съм. Така, игра от телефона ми е доста трудна да играеш, ама свикваш лека по лека. Аз още не съм свикнал. Казах.
О, не, бе! Караха ми заради никой не пази. Моите стоят там такива. Не, повнимателно карайте. Та стопка трябва да отиде. Не дей, моля ви се. Моля ви се, не дей. Заложих много. И чакай, защо отвърхте. Този раунд е последния. Аре удари тази стопка. Тей. Реал хит напред. Виктори за другите. Така. Надявам се клипа да ви е харесал. Не забравяйте да се абонирате за моя канал. И да го лайквате. И само да го лайквате. Само да се абонирайте. Искаме. И ББ. Чао.